Добър вечер! Днес бяхме на тематична гръцка вечер. Направихме си мусака по гръцки. Тиквички по гръцки. Галактопита по гръцки. И си направихме едни скаритки панирани по гръцки. Всяка вечер от 19 часа в нашия лайв правим такива вкусти. Заповядайте! Добър вечер! Днес бяхме на тематична гръцка вечер. Направихме си мусака по гръцки. Тиквички по гръцки. Галактопита по гръцки. И си направихме едни скаритки панирани по гръцки. Всяка вечер от 19 часа в нашия лайв правим такива вкусти. Заповядайте!